В деня на балотажа кандидатът на Национален фронт за спасение на България за кмет на Белоградчик Александър Алексиев гласува за промяната на общината към по-добро. Гласувах за една модерна визия за управление, една нова визия за управление, за един проспериращ град Белоградчик и община Белоградчик. Гласувах за едно по-добро бъдеще на хората от тази община. Народният представител и областен координатор от Национален фронт за спасение на България Росен Живков също призова гласоподавателите да заявят своя избор за община Белоградчик. Днес хората трябва да гласуват за младите, образованите, за можещите, за доказали се професионалисти, за да може този китен български град на Северозапада да изгрее с цялата си красота, с природни дадености, с възможностите на хората. Така че нека да направят своя избор, за кой да гласуват и да дадат своя глас, за да има една наистина сериозна промяна, защото промяната се прави от младите хора. Жителите на Белоградчик се надяват новото управление на общината да се отличава с честност и усърдна работа.